Здравейте YouTube, аз съм Марион БГ. Днес ще ви покажа как да се изтеглите Fraps. За начало влизате ето на този адрес, който ще бъде сложен в описанието. И цъкате Download. И избирате къде е, например на десктопа. Така. Затварям. И ето го. Fraps.rar. Ето тези файлове. Цъкате десен бутон, Extract Key. Тук ще ви поиска един код. Пишете Marion BG. Така. И OK. И ето това ви излиза. Цъкате Yes и Agree. Тук не променяте абсолютно нищо, защото иначе няма да ви позволи просто да го изтеглите. Install и готово. Close и ето го. Fraps. Цъкате и също така ще ви покажа как да си го настроите. PPS, тук си го слагам аз винаги на PG Up, тук на PG Down, тук на Movies, така, сменям, това е къде да ви записа нали, клиповете. Аз ще го местя някъде другаде, защото прави доста големи клипове и не ми се иска просто да ми седат на диска с Windows. Така, тук Home, тук си го цъкам това, не знам защо, тук си пиша 60, също не знам защо. Това е дали да ви записва звуците, които издава вашия компютър. Например, ако цъкна някъде, ето тук, например, нали, по някакъв принцип се издава един звук, за да запише него. А това е за да записва вашия микрофон какво говорите. Така, скриншот, това е да ви записва екрана, аз тук ще го слагам на End. PNG ще го слагам. И така е, често казано. Това беше от мен. Дано да ви е харесало, дано да съм ви помогнал. Довиждане YouTube. Лайк, subscribe, ако съм ви помогнал и чао!